И здравейте хора, днес ще игра с мотори. Нека да видим. Аз имам 97 диаманта, а парите са много. Сега и ще почвам да играя на 3. Аз съм на 346. Най-много е 406. Да може да го достигнем. Че натам става доста стъги. И сега почвам да играя. Айде. Опа! Майко! Направих предно задо салто. Ще върна се пак направя, че паднах. Добре направих. Дай пак още едно. Дайте! Браво, добре. За 3. И сега трябва 3 задни салта. Даже 4 и 5. Нека да пробвам, че трябва повече за всичко съм. Не знам на това. Трябва да са много. Нека гледам повече. Трябва... само това ще правя. Хора! Вижте колко много. Направи го, ама нападнах. И се пробих. Нищо много. Вижте, Франческо. Опа, добре, много. И сега, почваме. Добре. Така, добре, скок. Браво. И почелихме. Искате ли това? Игра. Добре, айде. Почваме още една игра. Айде. Опа. Добре. И сега, още една. Айде. Чак се. Опа. Чак се. Тръпка повече да се кача. Франческо. Браво, добре направи. Не. Да, добре. Добре, хора. Добре. Почваме! Добре, че го умрях. Даже не го направих. И сега, хора, да видиме. Сега. Нищо. Дай. Не, хора, това е много трудно. Това трябва много секса. Дай газ. Дай. Хора, това е много трудно. Трябва поне да го мина, дай. Казва това много трудно. Ще трябва много. Хайде ми се много стави. Дай бе! Пате Каро! Ево да помогна. Ние го това. Така сме ръкна в това мокна. Как не знаеш. Дай бе! Мъртво камера. Не бе, бате хора! Сега трябва последен път. 100% трябва да направя. Хора, нека да се опитаме. Дай! Направи го! Бате, това ще не знам. Мълките скоро. Бате, не мога. Това го скипвам. Това ще го скипна след малко. Дай бе, бате! Добре, мина го. Така. Дай. Хора! Сега малко да не да го мина. Дай хора! И мина го! Чао!